ще има лайтинг толкова. Надявам се да свършим. А, ето го и другия електропроцесор. И така, втория ден утре, за който изтръзнее, имаме малко гимнастика сутринта, след това закуска, след това React.js, каквото и да е това. Това е новия фреймворк, който ущава да бъде като Angular, но не е научно. И да го ползва от Facebook. Пешо ще дойде да ви разкаже какво е да сте QA и колко е бавно и готино. Ще го видите, той е доста известен с 2 гигабайта. Може да накараме вечер да изпеем песничката. Това Жоро ще занимава с попитови операции, магията в тях. Имаме една интересна тема втория ден за дизасемблер и въобще как да кракнем софтуера и да го накараме да работим с Serial Number. Накрая имаме за User Experience и митовете. Кристалин се готви много отдавна, така че не дейте да дръгнете рано. И последните две са за дебъгване по интересен начин. Това може би до някъде е свързано с предната тема за ошене и дезасемблиране. И накрая ще имаме закриване на общата снимка, няма да е тогава и преди това за Node.js. И сега да поканим всички лектори на сцената. Елате. Всички налични лектори. Отлично беше, добре.